Alright. Здравейте! Какво да кажа за iStar клиниката? Екипът е страхотен. Действа се бързо, професионално и точно. Резултатите са впечатляващи. Още след няколко часа просто разликата се вижда. Няма да сгрешите, ако предпочитете те. Цените са разумни и никакви такси не са ми взели повече от това, което беше обявено и договорено. Ползвайте хотел наблизо. Това е моят съвет за всички, които те първо ще се оперират. Ще ви спести много главоболие. Благодаря.